Луната. Жул Верн е роден през 1828 година във Франция и в хода на кариерата си става вторият най-превеждан писател на света след Шекспир. Въпреки че има много конспиративни теории дали изобщо сме кацали на Луната, френският писател е бил убеден, че това ще стане 100 години преди да се случи. Той предсказва това кацане още през 1865 година в книгата си "От Земята до Луната", и то с голяма точност. Ето някои от приликите. Както при реалната мисия Аполо 11, така и в историята на Верн, екипажът се състои от 3 души. И в двата случая те се приземяват в Тихия океан след приключението си. Още по-интересно е, че ракетите и в двете истории излитат от Централна Флорида. Дори размерите на космическите кораби в книгата и в реалността са приблизително еднакви. Бащата на научната фантастика, както е наричан още, предсказва подводниците, интернет и компютрите. И това всичкото още преди 1870 година. Има още куп негови предсказания, които може да изборите в коментарите, ако сте чели книгите му. Номер 1. Предсказанията на Симпсън. Освен едно от най-гледаните предавания, The Simpsons се оказва извор и на много сбъднати пророчества. Дали случайно или пък не, американският ситком предсказва с точност редица събития от американската история.